Слуша хеви метал. Да выясним това. Get the fuck out! Да, има малко. Има. I am ever girl in the ever world. I love crying and feel like dying. Вижте Мария има един влак в селото. Ша се махна. Ето го пак. Сложи го падна. Спука ми се просто. Get the fuck out! Мама ще умре. Правиш? С този лагер не отстъпвам. Туп! Няма Лагера. Ей, бабка да бе. Дървено дърво! Моника! Имаш топори в маршорите! Метален метал! Стъпваш, Моника, стъпваш по метката! Настъпваш си под метката! Браво! София, имаш коса на косата. Имаш коса на косата! Вау! Имаш кожи в устата! Дай ми пач... Дай ми пачката. Вижте татуировката на Стойко! Това е татуировката на Стойко. Вау! Бачетата. Това е грозна. Моника! Как е куче на български? Не знам. Куче! Куче на български куче. Знаеш ли как е куче на български? А пачка на български куче на български. Я бачи. Майка ми. Виж ми дъвката. О, не дей ти да го правиш това.